През 2013 година Световната здравна организация публикува набор от глобални насоки под надслов «Трансформиране и надграждане на образованието и обучението на здравни специалисти» с цел стимулиране на регионален и държавен диалог между заинтересованите страни относно намиране на най-добрия начин за организиране и финансиране на обучението на здравни специалисти, което да отговаря на изискванията на 21 век. По-късно същата година регионалният офис на Световната здравна организация за Европа проведе в щаб-квартирата си в Копенхаген консултативна среща на тема «Трансформативно образование на здравни специалисти». Има ли голям дисбаланс между здравното образование и реализацията на здравните специалисти в границите на Европа? Разбира се, зависи от държавата. Две скорошни изследвания показват, че има разминаване. Това разминаване е признато още отдавна. Разминаването между здравното образование и нуждите на здравната система. Образователната система е доста консервативна, не е гъвкава и както се вижда, здравните нужди се променят много бързо и системата би трябвало да подготвя кадри, които да отговарят на променящите се нужди, а те са много. Състаряване на населението, хронични заболявания, неизлечими смъртоносни заболявания и както и по време на дискусията стана ясно, трансформиращото обучение се отнася не само за количеството, но и за качеството на здравните кадри, за релевантността на професионалите. Компетенции в отговор на нуждите на страната. Двете проучвания, които споменах преди, показват, че самооценката на здравните специалисти показва висок процент от здравни специалисти и лекари и медицински сестри и джипите и специалисти, че в хода на изпълнение на професионалните си задължения казват, че усещат липса на модерно техническо познание и компетенции, но в същото време самооценката сочи, че някои здравни специалисти са по-добре обучени, т.е. могат да се справят по-добре в работата си, за да допринесат за подобряване на здравния статус. Така че всичко се балансира. И естествено задачата е да се намери баланса, за да може да се подготвят и поддържат продължение на реализацията им, за да отговарят на изискванията на документите и на практиката. Не е лесно, защото много от членовете са регулирани от различни системи, но смятам, че е изключително важно, че проблемът беше признат от правителствата и затова и проблемът е дискутиран по време на събранието на СЗО няколко пъти и няколко резолюции бяха приети през последните години. А следващата е исторически погледнато много важна, защото събранието на СЗО през 2016 година ще приеме нова глобална стратегия за здравната работна сила до 2030 година. Обхваща се доста дълъг период от време. Тази стратегия, която вече се обсъжда и се консултира технически, трябва да получи добри механизми за прилагане. И разбира се, образованието е една от новите ключови области. И ако работим заедно с студентски организации, а не само с професионалисти, то е с цел да създадем познание и консенсус, за да сме по-добре подготвени за здравните проблеми и здравните нужди на населението. Не мога да коментирам специално за България, но във всяка страна се забелязва, че предизвикателството на доставяне на здравни грижи се променя. Например, населението се състарява. Има нужда от менеджмент и повече контрол върху хроничните заболявания. Много страни си признават нуждата да се приориентират към първичните здравни грижи. А това изисква от образованието по медицина да се приориентира, трансформира и промени. Така че мисля винаги да има какво още да се променя, за да се оптимизира приносът на здравната работна ръка за по-добро здравеопазване. По отношение на съдържателния аспект, ние смятаме, че е нужно създаване на учебни планове и програми, адаптирани към потребностите и към променящите се функции на здравните професионалисти. Concerning the content part, we think that the contents of the curricula, the syllabi, should be adapted to the needs and the changing functions in healthcare. Считаме, че трябва да се постави акцент върху формиране и развитието на екипната работа, както беше споменато и сутринта в вашата презентация. We also think that we should put an emphasis on the teamwork, as we heard in the morning sessions.
И в същото време не трябва да се пропуска обучението в лидерство, което е изключително важно за функционирането, доброто функциониране на една система. At the same time, we should not omit or underestimate the training in leadership that is of key importance to the modern professional development. Смятаме, че трябва да бъде разрешен и въпроса с автономността при изпълнение на някои от професионалните роли. Тук визираме медицинските сестри. We also think that we should solve the problem with the autonomy in the medical professions, especially this regards the nurses, how autonomous each profession in health can be, what are the limits. Следващ акцент поставяме върху интегрираните грижи и сътрудничество между секторите в посока на пациентно фокусиран подход. The other accent is on integrated care with the partnership between the different sectors. Different sectors. Yes, and all of them oriented toward the patient. И последните два акцента, които ние поставяме и са взаимно свързани, за да функционира ефективно една здравна система, според нас е изключително важно да има възможност за компетентни, задълбочени анализи на пазара на труда и подготовка на експерти по планиране и прогнозиране на здравните професионалисти и на workforce in the health sector. And in order to guarantee the smooth functioning of the system, we need to place two more accents, and they are the training of experts in planning and forecasting of human resources, and we should make research for the analysis of the labor market. Практически в България са възприети и възприета европейската директива и специалностите са регулирани. In Bulgaria the European directives have been adopted and those specialties are regulated. След като завършат базовото си образование, възможностите за сестрите и акушерките са да влязат в здравната система или ако положат конкурсен изпит да започват специализираща подготовка. The nurses and midwives who graduate the basic subjects, the four-year program, have two options. One is to join the health system, and the second one is to go for a specialization. Искам да кажа, че специализациите са нови за страната, специално за сестри и за акушерки. The specializations are new to our country, especially to the midwives and the nurses. Имаме сравнително малко натрупан опит, но резултатите са добри. Те създават възможности сестрите и акушерките да придобият знания и умения за по-тесните места в здравната система. We have a relatively short experience, but the feedback is very positive. The nurses specialize in different subjects in order to fill the bottlenecks and the gaps in the... И придобивайки специализиращата подготовка, могат да станат ръководители на екипи. And if they complete the specialization, then they can become instructors or teachers. Мислите ли, че липсата на уеднаквен стандарт в медицинските грижи е реципрочен на липсата на равенство в условията на работа на медицинските професионалисти в здравната система? That's a really interesting question that I have never ever thought of before. I worry a bit about the word equality. Let's think about the healthcare service first. Наистина много интересен въпрос. Не бях мислила за това преди. Малко ме притеснява думата равенство. Нека първо помислим за здравната система. Здравните услуги струват скъпо, зависи как се прилагат и как са основани. Планирането им зависи от това. В различните страни има различни политики. Там, откъдето съм аз, Обединеното кралство, например, където всичко е централизирано, бих казала, че в системата ни достъпът е толкова добър, колкото би могъл да е.
Освен това обаче все още няма достъп до здравни услуги в аграрните райони, в бедните градски райони. Така че става дума за политика, чиста политика, правителствена. Става дума за това правителството да реши да осигури достъп до здравни услуги и да реши на каква основа да ги осъществи. Това е правителствена политика, не толкова равенство, а кой ще гласува. По отношение на равенството сред специалистите, смятам, че е също много труден въпрос, защото професиите всъщност са различни и ако използваме термина равенство, не можем да го приложим. Това, което прави един лекар, това, което знае един лекар, това, което прави и знае една медицинска сестра, това, което фармацевтът прави и знае, са все различни неща. И ако се опитаме да си представим, че са еднакви и трябва да са равни, няма да решим проблема. Но отново, еднаквият достъп до тези различни здравни професионалисти е въпрос на политика. Както и това, че има изключително различни структури за възнагражденията им, е въпрос на политика. Без значение, че хората ги възприемат като едно цяло, наистина е от значение как са представени и как работят в здравните грижи, дори последните да не са еднакво достъпни за всички. Така че накрая всичко е правителствена политика. Similarly by the public is really a matter of how they are presented and how they work within a healthcare service that might not itself be equally provided to everybody. So in the end, this is all about government policy. Вярвате ли, че образованието е основен фактор в промяната на здравните услуги? Care services? No, absolutely not. Education is necessary. Не, със сигурност не. Образованието е необходимо. Няма да има напредък без образование. Не може да произведем точните здравни професионалисти без да ги обучим добре и без да практикуват. Но не, има експерименти по цял свят в медицински университети, в които хората са си казвали, ако само променим обучението тук, хората ще тръгнат по света и те ще променят здравните грижи. Това, което се случва, е следното. Те излизат от медицинският университет и започват да се лутат в здравните услуги, без да могат да ги променят. Защото здравните грижи струват пари, за да се основат, струват пари, за да действат, а образованието няма как да промени това. Така че отново, ако медицинските университети са наистина заинтересовани от промяната на здравните грижи, те трябва да го обсъдят с доставчиците на здравни грижи. А друг проблем, ако се върнем към равенството, е, че когато медицинските университети или университетите по здравни грижи образоват и дипломират тези хора, би могло да има измежду тях хора, които искат да заминат в аграрните райони, например, но това не става по две причини. Първата причина е, че много често няма здравна служба и няма пари, за да им се плати, а другата е, че социалната инфраструктура за децата им и семействата им често пъти не е налична. Не може да очакваме, че здравният специалист ще се пожертва и не би трябвало. Така че отново става дума за мъдра национална политика. And their families is often not there. We cannot expect a healthcare professional to be selfless. They shouldn't be. So again, this is about wider national policy. Налични са пропуски, за да не кажа пропаст, между здравното образование и здравната реализация по-късно. В регионален аспект съществени ли са тези пропуски и какви са способите за да се реагира в някакви по-близки, по-кратки срокове? Ние като експерти и партньори на Световната здравна организация и на Европейската комисия знаем, че медицинските професии са регулирани професии във всяка една страна. От тази гледна точка е малко по-консервативна тяхната промяна на учебните планове, на изискванията, на квалификационните характеристики. И сега е нужно всички заедно да помислим точно каква промяна да предприемем, така че тя отчасти да е балансирана за всяка една страна. От гледна точка на промяна в учебните планове,
във връзка с изискванията на нови компетенции на здравните професионалисти от гледна точка на промяна в компетенциите, така наречените умения, смесените умения. Както видяхме, някои от нашите лектори показаха изграждането на интегрирани екипи, интердисциплинарни екипи. Всичкото това ще изисква нови дисциплини или поне нови моменти в начина, по който преподаваме. А в нашия университет ние вече сме го започнали този процес. Затова сме един достоен партньор. Затова ни избраха да бъде тук регионалното съвещание или регионалната среща на СЗО. И мисля, че можем да покажем, показахме капацитет, показахме екипност и можем за в бъдеще наистина да участваме в действителната реализация на тези цели. Professor Cardina, you've been talking about the possible lack of safety. Професор Кородина, говорихте за възможната липса на сигурност в медицината. Кой е точният момент да се засегне въпроса? По време на обучението или по-късно по време на практиката на здравния персонал? You have to resolve later in the practice of the medical personnel. So, you need to start by teaching students about Трябва да започнем с запознаване на студентите с проблемите около предписването на лекарства и липсата на сигурност. Обучението в университета е много-много важно. Обучението след това, специализациите също са изключително важни, за да разберат специалистите откъде тръгва проблемът. Но това не е достатъчно. Нужни са структури в болниците или общините, които са способни да разпознаят проблема и да се погрижат. Хората казват, ние нямаме такъв проблем. Пациентите нямат оплаквания, възникнали от употребата на лекарства. Въпросът е, че ако не се взреш в нещо, няма да го откриеш. Така че трябват структури, да. Трябва да се учат и по време на следването си, и по време на специализациите. Трябва да има структури в здравната система, които да са способни да идентифицират и да се справят с това. Within the healthcare system to be able to identify and do something about them. Каква част всъщност от глобално признатите предизвикателства и проблеми пред здравните системи разпознаваме като наши регионални? Почти всички. Демографският фактор е валиден за целия свят, за Европа, за България. Той е в много голяма сила, влияещ върху всички политики и всички решения, които би трябвало да се вземат за здравната система, човешките ресурси в здравеопазването, които сякаш не бяха чак толкова сериозен проблем и приоритет нито на Световната здравна организация, нито на Европейския съюз, но с годините те се превърнаха, животът ги превърна в приоритет поради мобилността на здравните професионалисти, мобилността на пациентите, на стоки, хора и глобализацията. Другите важни моменти са развитие на здравната система поради ограничените ресурси, развитието на технологиите и тяхното използване за постигане на целите, а целите и на здравната организация, Световна здравна организация и на Европейската комисия и на всяка национална здравна система са да работим заедно за постигане на по-добро здраве за всички хора, независимо в коя група се намират те. Като социална група, като религиозна, като национална, като от икономическа гледна точка или етнически бекграунд. Така че можем да кажем, че всички приоритети, които са заложени в стратегията за здраве 2020 на Световната здравна организация, са и приоритети на българската национална здравна система. А ние като медицински университет, подготвящ кадрите за тази система, подготвящ и хората, които анализират и ще ръководят системата, имаме много важна мисия в този процес. Последните години в Европа има голяма миграция. Смятате ли, че високата миграция и преноса на нови за Европа заболявания представляват проблем? Миграцията ще бъде сериозен проблем, очевидно по две причини. Една е движението на хора, което ще доведе до нови предизвикателства пред здравните системи на някои страни, които приемат много бежанци и имигранти. Вторият въпрос е мобилността на здравни професионалисти.
В Европа обикновено това движение е от юг на север и от изток на запад, а това ще увеличи предизвикателство към устойчивостта в страните на юг и на изток. Виждаме как някои изплашени здравни кадри се местят на север и запад. Така че въпросът е как регионите могат да опитат да се оправят така, че да няма губещи. Индивидите да спечелят с преместването си, но и системата да не е губеща. Няма да е лесно. But the systems don't lose, and that's not going to be easy. Доктор Перфилиева, there are a lot of challenges in front of Доктор Перфилиева, здравните системи са изправени пред множество предизвикателства. Миграция на хора, съответно поява на нови за Европа заболявания, миграция на медицински специалисти и още други. Има ли ефективен подход към тези проблеми? There is no one solution. Няма едно решение за всички изброени проблеми. Зависи от къде ще започнем, но трябва да сме фокусирани върху устойчивостта. Знаете, че през септември секретарят на Евросъюза прие новият пакет целящ устойчивост на здравето и благоденствието. Смятам, че Здраве 2020 ясно заявява какви са очакванията. По-добро здраве, благоденствие, намаляване пропастта между здравния статус на хората и предлаганите здравни услуги. Изброените проблеми допринасят за разрастване на предизвикателството. Разбира се, живеем във време на глобализация, на економическо предизвикателство, време на мобилност и миграция на хора. Защото хората търсят по-добри условия и здравните специалисти са също хора, които се стремят към по-добър живот и естествено се интересуват да инвестират в по-добро здраве. Така че с какво да започна? Това е решение, което се взима от Световната здравна организация, не от секретариата, а от годишните големи събрания, на които се решават основни теми и какви да са подходите и решенията. Аз работя по темата за човешките ресурси и в тази област има множество предизвикателства. Знаете, че здравната система не може да съществува без човешки ресурси на здравните кадри. И пак е доста сложно. Не става дума просто за числа, а за географско разпределение, за композиране на здравните кадри, за качеството им, за регулацията, т.е. за голям набор от решения. Много се радвам, че България и Медицинският университет във Варна станаха домакини на това събитие, защото това е една от многото добри инициативи в Европа и региона. Във Варна професор Костадинова и екипа ти, както и останалите участници от България, са силно обвързани. Те работят по Joint Action и заедно с Световната здравна организация. Аз наистина оценявам този партньор и сътрудник. Вероятно, в близко бъдеще ще поканим Медицинският университет от Варна да бъде център за сътрудничество на Световната здравна организация за обучение на здравни специалисти. Тези центрове допринасят с техническа експертиза и познания за програмата на СЗО с достоверност, с технически капацитет, знанията им за планиране на политики и много-много други неща. Maybe curricula design, I will give you the example Ето пример за учебна програма. Говорим за това как студентите се обучават в медицинските университети, започват с основните предмети – анатомия, биохимия, химия, физиология и така нататък. А после учат как да лекуват някои заболявания. Но може би не е лоша идея да им се обясни още в самото начало какви са очакванията, какви резултати и какви цели има здравеопазната система. А това би трябвало да са целите на Здраве 2020, постиженията на националните политики или индикаторите на стратегиите. Така че вместо да ги учим как да се борят с някое сърдечно-съдово заболяване, може би трябва да са обучени как да допринесат за намаляване на нелечимите заболявания. Естествено, че трябва да преминат това така сложно обучение и след дипломна квалификация, за да имат накрая не само познания, а умения, с които да разрешават проблемите. But how they apply their knowledge to solve this problem? These two points means, in fact, is three big part of teaching process. Тези точки са всъщност най-важните части на учебния процес. Персонала. Говорихме за развитието на факултетите, учебните програми и, разбира се, модалността или методите на преподаване, тъй като това е нов подход и има нужда от нова методология. Техническата среща беше много полезна от гледна точка на споделянето на знания, възобновяването на интереса към заздравяване на работната сила в региона на здравната
мрежа за страните от Югоизточна Европа и установяване на разбирателство и съгласуваност във връзка с следващите стъпки. Тези дискусии и консенсус следва да бъдат приведени в план за действие. Ясно се усеща ентусиазъм във връзка с изграждането на регионален център за образование, обучение и здравни политики към Медицинския университет Варна, като очакванията са всички страни членки да го подкрепят, участвайки в производството и разпространението на неговите продукти, като същевременно го ползват като хранилище на технически препоръки и ресурси. Както отбелязва доктор Перфилиева в заключителните си бележки, ние трябва да захранваме мрежата.